Добър вечер, дами и господа. Благодаря за вниманието. Да се нарече човек писател е много трудно. Истинският писател, че цял живот пише и се трепи и очаква хората да го наричат писател, и явно ще стане работа. Тази вечер искам да прочита три стихотворения. Едното е поема от Франсуа Вион, писана 15 век, много показателна, много добре преведена на български. Второто е стихотворение от един варненски автор, който лично се познавах, но сега откривам неговото творчество, защото ни като младежи един друг така се ненавиждаме, пък на стари години установявах, че е имало защо да уважаваш този човек, пък си пропуснал. И сега в негова чест ще прочита едно негово стихотворение и най-накрая, или може би в началото, ще кажа: отмина лятото. За кой ли път потъна лятото в морето? Поискаха листата да умрат, земята ги прие и ето на земна тор, то свечен мирис на смъртта, уха есента, когато прозорците разтвориш зърънта, за да прокълнеш литналото лято. Като листата сме и ние, но малко повече дървета, прижда бурята и бий, но не поклония в сърцето, което сбира в себе си нощта, подбира за денят неволи. Неизмерима е площа, в която времето, убивайки, ни води. Така. Покойният Михаил Михайловски, мисля, че публикува само тази книжка при живота си, но в нея откривам скъпоценни стихове, защото той е писал тъй както е мислил. Няма търсене на изкуствени рими, няма каканижене. По всичките посоки от Михаил Михайловски. По всичките посоки на моята земя, земя пияна от цъфтеж, с оплакан гроб с отвято зърно. По всичките посоки на моята земя, земя с дънери и филизи по всичките посоки, реки по всичките посоки, дълбока рана, мили и кръв разнасили по всичките посоки, и бели пътища, безкрайни саби разрязали без края, както хляб се реже. По всичките посоки трептящи родни звуци и топли думи, изречени от мене пътьом, и нощи жертвени с часове светулкови, когато твоя глас дочувам, моя земна майко. Тича кръвта ти в мене по всичките посоки, главата ми, когато захвърлен камък стане, затопли ми вовеки, задържи ми, че в мене тече кръвта ти силна по всичките посоки. По всичките посоки, сред слави, слави и вълци, измъчвай ме до болка от вярност и от песни. И ако сълзи мои по скулите ми рупнат, ще бъдат бистри ручи по тъмните ти хълмове по всичките посоки. Сега вижте, не мога още едно стихотворение на Михаил Михайловски да не прочета. Благослов. Благословена да е ножицата, наточена добре. Тя ще затвори своя остър ъгъл, ще отреже. Тук няма ешафот. Тук пръстите са главорез, дори на този стих, съчинен небрежно.
О, реже тя скроени бедни дрешки всесилните слова на мъдър политик. И ако в рязането има грешка, не може да се реже само вик. Но реже тя безпомощна лозичка, ненужна вена стрък, желаеш свод. О, благослов на ножицата и на всичко, защото щом се реже, има плод. Франсуа Вион е поет, който е изпреварял по съдба нашия Вапцаров, тъй като е обесен като разбойник. А неговото разбойничество е било, че пей тиради срещу тирана, а всички царе, крале и правителства са тирани, разбира се, иначе не може да върви. 1458 година в Южна Франция един крал обявява конкурс в Блуа. И този конкурс се провеждал всяка година и са се събирали певци, менестрели и поети. Франсуа Вион, балада за конкурса в Блуа. Край извора от жажда ще загина, до огъня треперев коченен. В родината си сякаш съм в чужбина, и като в пещ плантей съм студен, съвсем съм гол и царски пременен. Усмихнат плаче, чакам без отрада, посрещам мъката като награда. Могъщи слаб в един и същи час, от радостта не чувствам наслада, добре прият и нежелан съм аз. Не вниквам в очевидната картина, а спорното е сигурно за мен. Незнаен път с доверие ще мина, случайността съм твърдо убеден. Печелен от загуби сломен, зори усещам нощната прохлада, лежа, а пък пръста под мен пропада. Безпукнат грош съм по-богат от вас, наследник съм, но дял не ми се пада. Добре прият и нежелан съм аз. Безгрижен съм, ала като мнозина от тежка участ съм опечален. Гласът ми е възторг наполовина, от откровенността съм оскърбен. Ще тръгна с онзи, който някой ден посочи лебед стар за врана млада. Щади ми този, който ми напада, лъжата с истината смесва глас, и спомням си забравена досада, добре прият и нежелан съм аз. Сбрах Господи от знание грамада, а сред невежещо духът ми страда, пристрастен искам равенство за нас, залог ли търся, чакам ли пощада, добре прият и нежелан съм аз. Всъщност някъде 15 век откриваме мисли на апостола. От всякъде гонен, всякъде прият. Добре прият и нежелан съм аз. Мерси, дами и господи.